Знаци. Риторика първо ниво. Но за едно си прав. Да завършиш риторика и да зациклиш в провинцията. Това е върха на сладоледа. На идиотския сладолед. Хайде стига, де. Чисти сметки, добри приятели. На, бе. Чао. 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 До утре. Можеше да измислиш нещо по-умно. Тя е разтропана. Вместо да се мотая по кафетата, ще изкара някой лев. Твоите ангели са разтропани. Моля? Не виждам ли с какви очища я гледаш? Роси, много те моля, не дай. Няма, Роси. Никога не си била ревнива. Вече съм и ще съм. Айде, загрубя играта. Ето тук можех да сложа един фризер. С надпис "Продава се". И щях да ги продам. Без да прибягвам до помощта на филанки шията. Казах и вече. Неудобно някакси. Няма неудобно, аз ще говоря с нея. И защо не включи алармената? Ау, чудесно! Станало е неузнаваемо. Ох, къде да те сложа, нямам столове. Ще постоя. Освен на капака на този фризер. Ама каквато си темпераментна, ще разтъпиш емайла с дъто си. Боже, е темпераментна. Вика му на моя Джими, вместо комичката да си губи времето по кафенетата, по-добре възложи да привлича клиентите, каквато е сладкодумна. Устата искаш да кажеш. Тъй де, нали си завършила ораторско изкуство? Ами тия гради за какво са ви? По-удобно е. Да си изкълчи някой краката. Той, моя Джими, искаше да ги продавам в пицарията един по един. Ама... тази поличка много добре ти стои, браво. И гледай. Няма да кажеш, че не е естествена кожа. Нали? Много е хубава. Да. Има ги във вестник утро от 3 май. Здрасти. Ами не мога да ви изреждам по телефона. Не. Вземете и почтете. Да. Естествено. Тръжна вноска се казва. Тръжна вноска! Да, там пише. Моля, няма нищо. Какво става? Процедурата май се раздвижва. Като накоча хлопките. Меракли има ли? Меракли, да, парали, много. Това са много пари. Ще можеш ли да ги събереш? Трябва да го направя. Гледай сега, не искам да те занимавам, обаче се налага. Какво е това? Тук трябва да подпишеш, че не възразяваш. Не възразявам. Прочети го, де! Без нотариална заверка не важи, брат ми. Ще можеш ли да го занесеш до нотарията? Абе ти нормални си, мен ми е бръгнала главата, с нотариата се занимавам. Че е съгласен върху. Така. Стопанска сграда. Застроена площ. Брат ми ти няма шакъл. Прочети го! Слушай, Диамандиеви никога повече няма да бъдат земеделци. Били са, но като нямало друго. А сега на прага на 21 век да ме занимаваш ти с оран и копан, това си е пълен тъшак. Брат ми, абсурд е да правиш пушкала и да внасяш жито и краставици. Това е абсурд. С краставици никой не е станал Бил Гейтс. Ако се напънем, това може да го имаме. Двамата с теб. Брат ми, баща ни не даваше на тото и на лотария да играем, ти ако се напънем. Ето това е резултатът. Абе, ние сме кокошкари, амбулантни търговци. Да продадем стоката до обяд, утре нов ден. Ти си само за парламента. Що не се запишеш в някоя партия? В коя? 200 парчета се избери си. Няма други партии. Има само една. Диамандиев. За сега само с лидер. Ето така се почва. Ай, Доко. Ела бе, конджор. Ела бе, сладък. Ела тук бе, мъжи. Ела тук, ела. Къде отиваш там? Доко, ке мъжи, ке жал мъж. Доко, ке мъжи, ке жал мъж. О, чаваре. Мале джиджигас, атака, лас, мале сумаке гас. Браво, не му взе водата, бе. Не му взе водата. Шамар искаш ли? Айде, аз ще. Браво. Водата е най-важна.
От водата се пълнее. И от бирата се пълне, да знаеш. Много знаеш ти. Много знаеш. Ама заварих коритата сухи. Следващия път ти резвам надницата. Хубаво, ама те ме обичат, да знаеш. Това пък ти да го знаеш. Да, гъци. Къде си? Кондио, над комната. Къде ми е сумката? Лапа! Няма я! Ще преколясаш от тия екшени. Излез малко на слънце. Чакай. Това видео трябва да го преместим оттам. Не му е там място. Колко му е някой да пресегне и да го вземе? Ачо ли? Не е такъв човекът. Не казва Мачо, по принцип. Ево къде е прозореца. Колко му е да бръкне? Ачо! Ачо не си гледа прасетата. Ама и тях не гледа. Заварих коритата сухи. Ще ги обезводни. Що ми се караш на мене? Не упражняваш контрол. Аз търча по бизнес. Може да ме няма седмица, 2. Стоката не може да чака. Дай мишените. Ти с нас няма да идваш. Ама бате... Няма бат, оставаш тук. Знаеш къде отиваме. Аз тук няма стоя. Ще яде аз сам баница. Дръж. Седмица и тройка. Да, ама с кой тройката, с кой седмицата? Дай моя. Ами, 2 и 4. Дай другия. И Макаров да стане от гроба, трудно ще познае кой е неговия. Мисля, че той е жив. Ако мафията не му е видяла сметката, водката го е довършила. Говоря априори.